2 схватки и 2 загубех. Обаче знам, че имаше много повече хора от 3, защото накрая, когато започна да раздават медалите, аз стоя така и групата от Гурково, момчетата, където бяха отборите, така чакаха на стълбичката, 1, 2 и 3. Аз само стоя така и се фокусирах в този бронзов медал. Въобще не съм мислил за златен, за сребърен, само за бронзов. Викам едно медалче да закача. Как можах един медал да не взема? Един бронзов медал. И в този момент си чувам името. На 3-то място Иван Раднев, Гурково. Викам, кой ще дойде, кой е той, който има моето име? И гледам кой ще се покаже. Аз знам, че аз не заслужавам да взема медал. Аз не съм надвил никой.